Тръгваме на пътешествие, за да открием какво е това медийна грамотност и защо тя е толкова важна, за да живеем свободно и да участваме пълноценно в обществото. Запознайте се с Джак. Както много други деца в Европа днес, той е истински експерт в модерните технологии. Той е съвсем наясно с Facebook, Twitter и Skype и помага на всички в своето семейство. Подобно на умението си да управлява лодка в океана, той е усвоил технически способности и се адаптира лесно към бързо променящата се среда. А насред океана съществува един прекрасен остров на възможности и свобода, където жителите са щастливи и мъдри спрямо медиите. Но дали Джак е наясно, че за да достигне този остров, той трябва да преодолее силни подводни течения? Мощните сили, които стоят зад медиите, използвани от него всеки ден. Информация, контролирана от няколко богати компании, фина реклама, манипулация на образи, фалшиви идентичности и много други. За щастие, Лукс, аватарът на AOV, е тук, за да помогне на Джак да разбере тези сили и да осъзнае, че има нужда да се научи да се съмнява в това как използва медиите и технологиите. Това е способност, която ще му позволи да прави избор, да взема информирани решения и да общува с другите. Това е приключение, което ще преобрази Джак и ще го направи мъдър спрямо медиите. Първата стъпка, за да достигне тази прекрасна земя, е да има здрави технически способности. Това означава да си построи лодка, която ще му послужи за пътуването. Както знаем, Джак е експерт в тази област и бързо се справя с техническата задача. Лукс му показва, че има деца в други краища на света, които нямат достъп до компютър и интернет. Те просто нямат възможност да се научат на неговите основни технически способности. Но лодките не са направени за да стоят на брега. Джак се чувства готов за приключението. Тръгваме с него. Нашият AOV герой пита Джак дали някога си е представил какво лежи под повърхността на водата. Лукс му обяснява, че макар повечето подводни същества да не са опасни, има някои, за които трябва много да внимаваме. Например, знаехте ли, че когато търсите нещо по интернет чрез Google, излизат и резултати, които не са свързани с вашето търсене? Защо е така? Друг пример. Всеки ден има много новини, но само малка част от тях показват по телевизията. Кои от всички? Кой ги подбира? Защо? Трудно е да разберем как тези течения бутат лодката на Джак във всички посоки. Джак е доста изненадан да научи за тези неща и осъзнава, че трябва да остане съсредоточен и да продължава да плава натам, където наистина иска да стигне. Слънцето грее и пътешествието продължава. Скоро те срещат друга лодка. Екипажът изглежда приятелски настроен и странно, като че ли знае всичко за Джак. Опитват се да го убедят, че му е нужна нова лодка, за да стигне до острова и му предлагат да купи супер бърза моторна лодка. Джак се колебае и се обръща към Лук за помощ. Наистина ли имаш нужда от нова лодка, Джак? Джак знае, че лодката, която си е направила, е всичко, от което има нужда и сигурен в себе си отплава по-нататък. Други лодки приближават. Този път те очевидно са на пирати, а те отново се опитват да му продадат неща, от които той няма нужда. Джак вече се научава да ги разпознава и разбира, че те са навсякъде. Ние сме изложени на стотици реклами всеки ден. С повишена увереност, той няма да се остави тези измамници да го подлъжат или да попречат на пътуването му, по никакъв начин. Той е по-умен от тях и има своите оръжия на решителност и способност да се съмнява, преди да реши кое е най-доброто за него. Но има още което Джак трябва да научи по своя път. Скоро той вижда в далечината, че някой изглежда търси помощ. Той се приближава и тък му да протегне ръка, за да помогне, осъзнава, че това е опасност. Не е това, което е помислил. Той знае да внимава за фалшиви идентичности. Трудно е да се знае кое е реално и кое не. Джак придобива все повече вяра в себе си и доверие в своята собствена преценка. Лук се усмихва. Джак напредва по своя път. Изведнъж небето потъмнява и се разразява силна буря. Джак разбира, че по време на неговото пътуване има неща, върху които той няма контрол, като например времето. Тези външни фактори със сигурност оказват влияние на неговото пътуване. Ето защо, ако медийните политики и образователните системи са добри, то тогава има по-голям шанс плаването да е гладко. Борейки се да не потъне докато плава през бурята, той вижда Сал с едно малко момиченце на него. То е изложено на опасността на вълните. Джак трябва да й помогне. Той успява да я спаси и тя се качва в лодката.
Тя му обяснява, че оттам откъдето идва е невъзможно да се види островът и че там няма дървета, от които да се построят лодки. Нещо повече, пиратите имат пълен контрол над тези морета, а водите са пълни с акули. Тя е очарована да види колко бързо плават, колко прозрачна е водата и колко ясно се вижда хоризонтът. Джак е горд и щастлив да сподели с нея всичко, което е научил досега по време на своето пътуване. Сега, когато са заедно, взаимната помощ и общите усилия, като че ли правят пътуването безпроблемно и привличат добри неща. Една лодка минава покрай тях и им се предлага радар, с който да се ориентират по-добре. От друга им казват, че има дълфини, които плуват съвсем наблизо. Да участват, да бъдат свързани и да имат активна роля в живота, карат тези две деца да се чувстват фантастично и да искат да творят. Медиите им предлагат тези отлични възможности и правят животът им по-лесен и по-приятен. Сега те поемат в правилната посока, знаеки, че има много други, които пътуват също като тях. Най-сетне пристигат. Кръгозорът на Джак се е разширил. Той сега познава по-добре нещата, които го заобикалят. Придобил е способности и е станал мъдър спрямо медиите. Той е стигнал дълбоко вътре в себе си и е открил увереност и любознание, които винаги ще го напътстват. Лукс поздравява и двамата и им дава значки за спомен от тяхното приключение. Той има само един последен въпрос към Джак. Какво ще направи, когато се прибере от дома? Джак отговаря, че иска да каже на семейството си и на всичките си приятели за това приключение. Иска да сподели опита си с колкото се може повече хора и да планува следващото приключение. Като чува това, Лукс се усмихва. Мисията е изпълнена. Той изчезва.